Уважаеми клиенти, нашите експерти ще се погрижат за всички въпроси, свързани с надежното прилагане на актуалното трудово законодателство във връзка с персонала във вашата фирма. Нашия екип ще изготви трудови договори, длъжностни характеристики, допълнителни споразумения. Ще оформим трудовите книжки и всички други необходими документи при постъпване или напускане на работа на вашите служители. Нещо повече. Ние ще се погрижим за начисляването на заплати и осигуровки, изготвяне на справки за болнични листове и подаване в НОИ, изготвяне на документи за разплащане с НАП, изготвяне на уверения за доходите, служебни бележки, ОП2, ОП3 и други документи, свързани с човешките ресурси на фирмата. Можете да се доверите на нашия опит и професионализъм. Сътрудниците на Дебит и Кредит ще ви посетят директно във вашия офис, за да не губите време, при това в удобен за ваш час. Свържете се с нас и заявете наш експерт или задайте въпросите си, свързани с вашия бизнес. Очакваме ви!